момента тече мащабна акция на полицията във Варна. Включваме на живо Емил Дамянов с повече подробности. Доколкото разбрах, Емо, става въпрос за наркотици и купуване на гласове. Ако греша, поправи ме, но ни дай детайлите. Здравейте, точно така. Мащабната полицейска операция започна рано тази сутрин тук във Варна, както в квартал Максуда, така и в цяла Варненска област. Аз се намирам на един от адресите. Виждате засилено полицейско присъствие. На конкретния адрес, на който се намирам в момента, виждате как се извежда и един от хората, които се задържат в момента. Общо петима души за разпространение на наркотици, именно само на този адрес. Проверяват се и десетки адреси по сигнали за купуване на гласове. В тази връзка вече има и един задържан в едно от селата около Провадия. На адреса там са намерени списъци, агитационни материали и пари. Акцията продължава. Не е изключено да има и още задържани. Очакваме повече подробности от МВР в следващите часове. Това е за сега от тук. Ние продължаваме да следим акцията. Благодарим ти, Емо, за тази информация. В